на школата. Сигурно ще забравя много неща. През следващата 25-та година сме подготвили цял месец срещи на вдъхновението. От средата на месец май до средата на месец юни ще има около 9 мероприятия. 2 ревюта, 2 изложби, 1 концерт, представяне на албум, представяне на биографичната книга за Олга Борисова, която завършвам, изтискайте палци до тогава да е готова, и завършваме с един концерт, спектакъл вече на открито, ама за това повече информация до година. Благодаря ви, че бяхте част от нашия. За фолклорната школа трябва да кажем, няма как да благодарим на хората, които са ви подарили тези красоти.